успяхте да вземете така важните 3 точки? Ами радвам се това, че отбора показа характер и дух, то пернишки дух, който искаме да го има. Е така, във всеки матч искам да играят момчетата, се раздават на 100%. Тук се получи една компенсация, всеки, който беше на терена, гледаше да компенсира отсъствието на изгонения футболист и съвсем заслужено ги победихме. Видяхте, отбора на Беласица бяха стимулирани от други отбори, дадоха всичко от себе си, но ние просто бяхме по-класни отбор, потърсихме победата и е напълно заслужена победа за нашия отбор. Ще коментирате ли съдийството днес? Значи съдийството по всякаква критика беше. Значи тук да опира до това, че се води някаква така война между и от футболен съюз и от другите отбори. Всички отбори с всички средства играят срещу миньор. Така че не само противникови отбор беше стимулиран, също се отнася и за съдиите и във всеки матч всички отбори, които играят срещу миньор, са стимулирани от други отбори, да просто, ако може, още по-отрано да ни изолират от играта. Какво мислите за играта на новото попълнение Кирил Брестовички? Ами, той е малко назад с подготовката, горе-долу се включи активно, има още какво да навакса, ще го изчакаме така още малко, да се подготви добре и ще разчитаме и на него. И какво е състоянието на Ивайло Стоянов? Кога ще можем пак да го видим в игра? Ами не мога да ви кажа, на този етап поне още 2 седмици най-малко ще почива. Радващото, че за другата седмица се прибира, започва тренировки на 100%, Иво Цветков и може би ще е готов за матча в Сапарева баня. Добре, благодарим.